Познаваме ли тайната история на човечеството? Кой управлява планетата повече от 100 000 години? Никой до днес не се наема да отговори на тези и още шокиращи въпроси. Не е тайна, че масонството крие своите дълбоки корени в легендите за могъщите управители и фараони на Египет. Хилядолетия наред, древното учение е съхранявано и предавано през поколенията на избраните ученици. Битката между доброто и злото днес заплашва устоите на цивилизацията ни. Това е борбата на Михаил с дявола, на боговете и титаните, между Балдер и Лок. Борбата на светлината и сянката, която е слуга на тъмнината. Денят и нощта, свобода и деспотизъм се срещат в един нечуван сблъсък за опазване на човешкия род. Дръжте очите си отворени и имайте предвид тази нова информация. Нещата, които ще забележите, ще започнат да учудват много скоро дори вас, търсищите знание. В нашата рубрика, посветена на тайните общества, мой специален гост днес е доктор Фахми, който е велик майстор на великата суверенна ложа на Египет. Доктор Фахми, здравейте и добре дошли в България. Thank you for having me. Благодаря, че ме приехте. Опитваме се в тази рубрика да представим на нашите зрители видимата, а понякога и невидимата тайна за обществото, което вие представлявате, пък и други такива. Но самото начало, кажете ни няколко думи за вас. Единствено, това, че сте от Египет и копт, е достатъчна гаранция за интерес към личността ви. I am nothing but a simple man from a very complex, beautiful and обикновен човек от една много красива и тайнствена страна. Това по никакъв начин не обяснява, че всъщност вие управлявате едно от най-древните тайни общества днес. Вижте, то е тайно, само ако не знаете за какво става дума. Обяснете ни. Фараоните на древен Египет притежавали познания, които използвали да изградят културата, която в днешно време очарова целия свят. Разбира се, не всеки човек по улиците е притежавал това познание. Но винаги е имало една група висши жреци, хора с познания и вече над тях фараона. Те са притежавали това познание и са го използвали, за да развиват културата, цивилизацията и най-важното, връзката между човека и божественото. Като заговорихте за това древно учение, как вие разбирате мистериите на древен Египет, мистериите на масонството днес? Тайните не са тайни. Ако ги разбирате, те вече не са тайни. Ако, например, седна с вас днес и ви изрецитирам най-прекрасното японско стихотворение, вие няма да го разберете. Защото нито ума, нито слуха ви е трениран, за да оцените този тип звук. В нашата система ние обучаваме хората да погледнат, да навлязат дълбоко в своя дух и да общуват не с своя умствен интелект, а със своя духовен интелект. И вече рано или късно духовният интелект ще говори на ума и вече ще се получи баланс между двете. Но това не са ли само празни приказки? Съществува ли наистина това днес? Празни приказки са само за тези, които не го разбират. Вие лично кога го разбрахте и как стигнахте до това знание? Това е добър въпрос. На практика аз не го придобих. Това беше вродено, защото знанието, така или иначе, е вътрешно присъщо за всяко човешко същество. Вече, когато го осъзнаем, тогава можем да кажем, че сме го придобили. Но
Ако сте откровен до край, вие искате да ни подскажете сега, че това е кодирано в нашето ДНК и не всеки има ключ за това знание. А може би ви разбирам грешно. Сега не съм сигурен дали в ДНК-то ни е закодирано. Вие говорите все пак на физически, на физическо ниво. Нека да ви попитам нещо. Когато имате едно малко детенце, да речем 6 годишно, сяда на пианото и ви изсвирва един идеален концерт на Чайковски, това закодирано ли му е в ДНК-то? А очевидно знанието е там. Детето ни се струва гениално, понеже толкова малко и въпреки всичко може да направи нещо толкова страхотно. Явно нещо в знанието му е било активирано. И то го е осъзнало и вече го показва и на околния свят, но то не го е учило. Много използвам вашия пример. Моцарт е бил точно такъв. И споровете за това дали той е свободен зидар или не, нямат. Ако се върнете в историята, ще видите към кого е принадлежал. Доктор Фархми, как се постига съвършенство в вашето учение, което вие представлявате? Само Божественото може да постигне съвършенство. Защото аз ако бях постигнал съвършенството, нямаше сега да седя с вас и да уча и от вас, и от хората от България, с които говоря, за да мога аз да обогатя знанието, което нося в себе си, когато се върна в собствената си страна. Нямате ли усещането, че днес обаче тайните общества са използвани по-скоро като страшилище за новия световен ред? Вижте, има много по-голяма възможност да има такива тайни общества в самите управляващи кръгове, а не в широкото народно население. Нито вие, нито аз имаме разрешението да присъстваме, например, на срещата на управителния съвет на Кока-Кола. Това прави ли техния управителен съвет тайно общество? В този смисъл бих се съгласил с вас. Радвам се. Но не бъдете толкова радостен. Имам още въпроси към вас, които едва ли ще ви направят толкова радостен до края на това интервю. В такъв случай, бихте ли споделили с нас, кое от тези древни знания, лично вие, предпочитате най-често да споделяте във вашата духовна работа? С вашите братя. Трябва да ми питате братята тогава. Защо? Защото аз не съм свободен да споделям с хора, които не са ми брат. И се надявам и моите братя да ни ви кажат. И ето, виждате ли? Едно тайно затворено общество, което има знание и не иска да сподели с нас. Общо взето и с Кока-Кола е същото, ако отидете и ги питате дивидендите какви ще бъдат следващата година. Те може би също имат тайно общество. Оставам с впечатление, че масонството като че ли е една салонна организация или има и друг смисъл в нея. A ballroom organization. In what respect? В какъв смисъл имате предвид? Вече е модерно да бъдеш масон. В този смисъл. То е било модерно още от началото на 18-ти век. Става дума организираното масонство, но аз лично мога да говоря само за египетската лъжа. Нашите неофити, нашите висши сановници трябваше да жертват много, за да бъдат допуснати в ложата. Никога не е ставало дума за мода при тях. Тук става дума за физическо отричане от удоволствията на живота, за да може да придобиете това свещено познание от Божественото.
Ложата на Египет е възстановена, доколкото знам, миналата година. Каква беше съдбата на масонството в Египет? 2012. Да. Каква беше съдбата на масонството в неговата родина? The destiny, the fate of masonry in its fatherland in Egypt. How did things develop? It's a very complex idea which and hit timeline which we cannot get into in such a Това short time. Това е една дълга времева линия, която не можем да покрием за толкова кратко време. Иначе да, въпросът ви е много валиден. Because the history of Freemasonry Защото in Egypt историята на франкмасонството в Египет винаги е била по-скоро западното разбиране за историята на масонството в Египет, което е било разширено от французи, италианци и англичани. Че съвременното прераждане на древното масонство е просто връщането на египтяните към тяхната антична култура от преди 6500 години назад. А там е нямало никакви други влияния, освен тези на древен Египет. Естествено, ние уважаваме всички власти на франкмасонството по целия свят, но това, което ние вършим в Египет, просто не виждам защо трябва да се връщаме към някакви западни източници, за да се водим от тях. Легендата за Хирам е описана в книги, филми. Каква е степента на достоверност на тази легенда в наши дни? Вие току-що ми зададохте въпроса за легендата за Хирам. Винаги съм си мислил, че свободните зидари са добри вербални каратисти, но в момента срещу мен стои човек с черен колан по вербално карате. И ако не свалите колана... И още няколко колана, между другото. Да. И ако не свалите този черен колан, ще ни бъде трудно да продължим прелюбопитния ни разговор. Добре, съвсем простичко ще ви го кажа. Всеки човек, който твърди, че е франкмасон, който дълбоко в сърцето си няма два основни компонента. Любов и състрадание за своите брати, своите хора. Ако той не е научил, че трябва да поставя хората над себе си, този човек не заслужава да се нарича франкмасон. Когато хората стигат до това ниво на разбиране, тогава вече всички политически аргументи по целия свят, всичките проблеми, дребнави доводи просто изчезват. Защото издигаме нашето съзнание на по-високо ниво и няма нужда да се притесняваме за тайни и мистерии. Или мога да ви кажа нещо друго много интересно? 99,99% от франкмасоните по света нямат представа какви са тайните на масонството. Те считат, че всичките тези тайни ръкостискания и пароли, които можете и в Google да ги намерите, едва ли не, това са тайните, които трябва човек с живота си да ги запазва. Опазил ни Господ франкмасонския начин на живот и идея да са толкова повърхностни, че да трябва да се пазят тайните ръкостискания и поздрави. Аз затова пак ви казвам и го казвам с личната си отговорност. 99,95% от франкмасоните понятия си нямат какви са тайните на масонството. Робът се бори за свобода. Свободният за съвършенство. Така започна нашия разговор. И преди паузата, която виждам, че трябва да направим след около 50 на секунди, да ви задам въпроса още веднъж. Кой управлява съвършенството? This is what we pray for every day in our lodges.
Точно за това се молим в нашите ложи всеки ден. Само един източник има и никой не може да се домогва до него. Много масони по света го наричат върховно същество или всякакви други имена, които измислят, но аз мога ето това да ви кажа, че е върховно същество. Нали? Това според мен може да е. В нашата египетска система трябва да вярвате в Господ. И няма избор. Ако не вярвате, намерете някаква друга играчка, с която да се занимавате. Доктор Фахми, кратка пауза и се връщаме обратно в студиото. Битката между доброто и злото днес заплашва устоите на цивилизацията. Това е борбата на Михаил с дявола, на боговете и титаните, между Балдер и Лок. Борбата на светлината и сянката, която е тъмнина. Денят и нощта. Свобода и деспотизъм се срещат в един нечуван сблъсък за опазване на човека. Дръжте очите си отворени и имайте предвид тази нова информация. Връщаме се обратно в студиото, уважаеми зрители, с доктор Мохаб Фахми, велик майстор на великата суверенна ложа на Египет. Доктор Фахми, пропуснахме да кажем, къде живеете днес? Общо взето живея в Египет и Малта, между двете държави флуктуирам. И двете са древни. С много магична история. Невероятно. Просто не е случайност, че живота се е зародил там. Малта. Кой управлява света, ако разбрахме кой управлява съвършенството преди паузата? If I had a dollar for every time someone said that the Freemasons ruled the world, ако всеки път, когато ми казваха, че франкмасоните управляват света, ми даваха по един долар, I would retire and become the richest man on the planet. Щях да се пенсионирам като най-богатия човек на света. I tell you this, I wish it was true. Мога да ви кажа откровено, че ми се иска да беше верно. Logically in my position, защото I would just not need to work anymore. Why would I? От гледна точка на логиката, нямаше да ми се налага повече да работя. Нали, аз щях да съм част от тези, които управляват света, щях да се припичам на слънчице, на яхта в Средиземно море, само че и аз и вие трябва да работим. Нямам влиятелни приятели. И се налага да полагам усилия, за да уча своите брати и да се уча от тях. Не знам кой управлява света. Ако вие разберете, обадете ми се и ми кажете. Точно в това време, в което живеем, щях да ви се обадя и да ви споделя, но малка част от това, което знам. Защото ми се струва, че света е станал такъв, че хората забравиха да разговарят помежду си и затварянето им в общества ги прави като че ли малко по-отчуждени. Не мислите ли така, доктор Фахми? Човек се е превърнал в същество, което разчита изцяло и единствено на перфектността на външното. Преди да дойдат тези прекрасни инструменти, като социалните медии, като имейлите, ако аз исках да пия кафе с вас, щях да ви се обадя, да говоря с вас. Преди тези електронни инструменти, които стимулират мозъка чрез очите, човек понякога затваряше очи и се съсредоточаваше навътре. За нещастие, тази конспирация, която се случва, разделя външността и вътрешността на хората. Следователно, вместо човек да се допитва до вътрешното аз, вие се допитвате до компютърния екран. И това прави много лесен
контрола над, мас медиите и от мас медиите. И най-накрая плащаме хиляди евро, за да намерим някакво тихо кътче на планетата, където да можем да се отпуснем, някакъв спа-център. Това стана най-ценното в живота. Нека да използваме вашата експертиза на египетски християнин. Предстои ли... Аз съм египет. Сега религията ми, християнството или каквото и да е, няма връзка с това. Аз съм египтянин. Много хитро заради превода изпреварихте мисълта ми. Но в такъв случай ще променя въпроса си и ще го задам така. Осъществима ли е мечтата на масонството, за която четем в електронните медии, за обединение на трите големи религии? Честно казано, не знаех, че това е мечтата на масонството. Аз си мислех, че мечтата на масоните е да осъзнаят същността на божественото съществуване. Нека да споделя с вас нещо интересно. Ритуала, който ние извършваме в нашите ложи, е на 6500 години. По това време е нямало три основни религии, които да ръководят света. И нещо друго интересно искам да споделя с вас, понеже ми харесвате. Тайната на щастието е опростяването. Ако през последните 2000 години има конфликти заради религиите, нека да се върнем преди този период, когато ги е нямало тези религии. И вече да прилагаме тези философии в живота. И живота става по-прост. Вие говорите като един визионер. Не, може би защото не ходя много-много навън, прекарвам си времето вкъщи, може би заради това така говоря. Току-що ви повярвах. I just believed you. That's the honest truth. Честно казвам. Как тогава се съчетава тази ваша затвореност в собствения ви дом с отвореността към всичко останало? Не посягате ли и вие към тези електронни уреди за управление на живота ни? Не избягвате ли вие директния контакт? И не мога да си представя, че от вас отивате само до ложата и след това отново сте във вас. Използвам ги. В работата си се налага да ги използвам. Слава Богу, има баланс. Нека да ви кажа нещо друго интересно. В пълна тишина и мълчание съществува гласът Божий. Когато се научите как да поддържате това мълчание, тази тишина, тогава не само ушите ви ще слушат. Така че, за да мога аз да съществувам, аз трябва от някъде да черпя енергия. Защото има много хора, които изтеглят тази енергия от мен. Затова имам нужда от мълчанието и тишината. Много интересно. Какви други упражнения имате за съхраняване на енергията си? Елате в някой от нашите ложи, ще научите. Първо трябва да ме приемете за масон, да ме поканите. Ще мине доста време. Е, не е лесно. Но съм сигурен, че човек от вашия калибър ще се справи. Когато говорим за древно познание, доктор Фахми, как то кореспондира с съзнанието на модерния човек? Готов ли е той да го приеме? Или гледа на него само като на научна фантастика? Значи при първото ниво думата, която е важна, тя е английска инициация. Ние въвеждаме човек, който е елементарен, той не е чист.
He's not unclean because he's a bad person. Не защото е лош човек. He's unclean because the part of his spirit. А защото част от неговия дух, which needs to communicate with the divine essence. Тази част, която трябва да общува с божествената есенция, тя не е била активирана. Like I was telling you before, както ви казвах и преди това, всички, още когато не съществуваха електронните медии, човек беше в по-близка връзка с себе си. Ако си представите, че това ви е центъра на човека, дълбоко в него, в днешно време той изцяло се изолира от този център и изпитва болка само при външен контакт. Дали човек е готов за това, което ние споделяме? Точно за това е тази инициация, това въвеждане. Ние го подготвяме за това познание. Ако той избере тази пътека, разбира се. Освен това, трябва да ви кажа, че на Запад тази пътека е много лесна. Почуквате на вратата, казвате, искам да стана франкмасон, те ви казват ми влезте. Но не на изток. На изток трябва да следвате пътеката на самопожертвователността. Доктор Мухаб, разговора ни току-що започна. Аз съм леко притеснен, че той трябва да приключи, но ще запишем нещо с вас извън ефир, което ще намерим начин да излъчим в други наши предавания. Иначе благодаря ви сърдечно за разговора. Удоволствието беше изцяло мое. Благодаря ви.